Равен брой мъже и жени, изненадващо висока позиция за Гърция, чийто еврокомисар доскоро беше говорител. Така ще изглежда новата еврокомисия, чийто състав и ресори номинираната и за председател Урсула фон дер Лайен обяви в Брюксел. Ресорът на българката Мария Габриел е иновации и младеж. Новата комисия ще се състои от 8 заместник-председатели, в това число върховният представител на Европейския съюз по външната политика и сигурността Жозеп Борел. Заместник-председателите отговарят за водещите цели на Европейската комисия. Те ще ръководят работата по въпроси като опазването на природата, цифровизацията, икономиката, съхраняването на европейския начин на живот. Трима изпълнителни заместник-председатели ще имат двойна функция. Те ще бъдат едновременно заместник-председатели, отговарящи за една от трите основни теми в дневния ред на новоизбрания председател и еврокомисари. Изпълнителният заместник-председател Франс Тимерманс от Холандия ще съгласува работата по Европейския зелен пакт. Той ще отговаря и за политиката за борба с измененията в околната среда. Изпълнителният заместник-председател Маргрете Вестагер от Дания ще съгласува цялата програма за подготвеност на Европа за цифровата ера и ще бъде комисар по въпросите на конкуренцията. Изпълнителният заместник-председател Валдис Домбровскис от Латвия ще съгласува работата в областта на икономиката в интерес на хората и ще бъде комисар за финансовите услуги. Останалите петима заместник-председатели са Жозеп Борел, Вера Юрова, Маргаритис Схинас, Марош Шевчович, Добравка Шуица. От реформата на правилата за предоставяне на убежище до Брекзит и търговското напрежение с щатите, спешни проблеми очакват бъдещия председател на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Предизвикателствата пред нея описва Франс Прес. Въглеродна неутралност до 2050 година. Урсула фон дер Лайен обещава зелен пакт, в който ще бъде включено първото европейско законодателство за климата, цел да се конкретизира целта за постигане на климатична неутралност до 2050 година, с която обаче за момента са се ангажирали само 24 страни членки от 28. Тя подкрепя и по-амбициозна цел за намаляване на емисиите и на въглероден диоксид с 50 и дори с 55% до 2030 година. Фон дер Лайен предлага също част от Европейската инвестиционна банка да бъде трансформирана в Европейска банка за климата и предвижда план за поддържане на инвестициите на равнище 1000 милиарда евро за следващите 10 години. Миграцията. По този предизвикващ конфликт и въпрос, Урсула фон дер Лайен иска да предложи нов договор за миграцията и убежището. Става дума за по-добро разпределение на усилията в Европейския съюз и преди всичко за оказване на по-голяма помощ на страни като Италия, Испания и Гърция, които са на първа линия при пристигането на мигранти. Фон дер Лайен иска да поднови дискусиите за реформата на споразумението от Дъблин, който в момента поверява обработката на молбите за убежище на страните, в които мигрантите пристигат. Тя иска и да ускори подсилването на Европейската агенция за опазване на морските и сухопътни граници Frontex, като броят на служителите й да достигне 10 000 още през 2024, вместо през 2027 година. Информационни технологии. Очаква се екипът на фон дер Лайен да продължи борбата срещу неограниченото влияние на американските информационни гиганти, започнат по времето на мандата на комисията Юнкер. Възможно е тя да създаде нови правила, които биха дали на Брюксел по-широки правомощия в областта на защитата на неприкосновеността на личния живот и борбата с речта на омразата. Урсула фон дер Лайен би трябвало да стъпи в длъжност в първия ден, в който Европейският съюз няма да включва Великобритания, на теория. Макар че британският премиер Борис Джонсън се бори страната му да напусне Европейския съюз на 31 октомври, каквото и да се случи, британският парламент ясно му даде да разбере, че ако не бъде сключено споразумение за напускане, той трябва да поиска ново отлагане. След като изтеглянето на Великобритания от Европейския съюз влезе в сила, новата комисия ще бъде натоварена с преговорите за бъдещите отношения с Лондон, дискусия, чийто плавен ход зависи от условията на раздялата. Търговско напрежение. Следващата комисия ще се опита да запази търговското примирие, изключено с щатите, начело с Доналд Тръмп, който все още заплашва да обложи с мито автомобилната индустрия на Стария континент. Европейската комисия ще трябва и да се съобразява с общественото мнение, което е все по-зле настроено към международните търговски договори поради санитарни и екологични причини. В контекста на търговската война между щатите и Китай, по време на която беше поставена под въпрос Световната търговска организация, Европейският съюз ще се опитва да утвърди статута си на водещ застъпник на свободната търговия. Бюджет на Европейския съюз с реформа на земеделската политика. През есента лидерите на съюза ще обсъждат бюджета за 2021-2027 година,
въпреки че комисията Юнкер би предпочела въпросът да бъде приключен преди края на нейния мандат. Предложението на сегашния екип определя сумата от 1,279 милиарда евро за бюджета 2021-2027 година с предизвикващи противоречия, съкращения в историческите програми на Европейския съюз, общата селскостопанска политика и кохезионната политика. Новите приоритети са в областта на сигурността и миграцията. Следващият бюджет се изчислява без Великобритания, която беше нетен вносител, но страните членки вече изразиха неохотата си да увеличат своя принос. В същото време се обсъжда нова обща селскостопанска политика за периода след 2020 година, но в момента преговорите са спрени в очакване да се види каква част от бюджета ще бъде отделена. Конкуренцията. Новата комисия ще се заеме с реформа на европейските правила за конкуренцията, която искат Париж и Берлин, след като през февруари Брюксел наложи вето на сливането на Alstom и Siemens през февруари. Целта е от една страна да се облекчи създаването на големи европейски фирми на световно равнище, а от друга да се адаптират сегашните инструменти към проблема с информационните технологии. Върховенството на закона и популистски правителства. Комисията на фон дер Лайен продължава откритите срещу Полша и Унгария процедури. Двете страни са обвинени, че предприемат действия противоречащи на върховенството на закона, например в съдебната сфера. Отношенията им с Брюксел са обтегнати. Възходът на популистите в Европа и участието им във властта засилват напрежението и обещават трудни дискусии, особено по въпроса за миграцията. Ресорът на българския еврокомисар Мария Габриел ще бъде иновации и младеж. От писмото на фон дер Лайен до Габриел, описващо ресора, се вижда, че тя ще отговаря и за образование, изследвания, култура и спорт. След запитване на Дневник от Европейската комисия заявяват, че отделът, отговарящ за политиките за образование, култура, младеж, езици и спорт, ръководи програми и проекти, включващи Еразъм Плюс с общ бюджет от 30 милиарда евро за 2021-2027 година, които Европарламентът вече одобри по принцип, но и на практика те вече са разпределени и еврокомисарят ще следи изпълнението на програмата със силно ограничени възможности да провежда чрез нея някакви политики. Програмата Discover EU, която дава възможност на 18-годишни младежи да опознаят Европа чрез безплатно пътуване с влак. Програмата се реализира чрез фондове, получени от Европейския парламент, 12 милиона евро за 2018 година, 16 милиона за 2019 и евентуално повече за 2020 година. От 2014 до 2020 година с бюджет от 6,2 милиарда евро действията Мария Склодовска-Кюри в подкрепа на около 65 000 учени са също част от програмата. Европейски корпус за солидарност, който дава възможност на младите хора да извършват доброволческа дейност или да работят по проекти в своята страна или в чужбина, със собствен бюджет от 375 милиона евро до 2020 година също влизат в ресора на Мария Габриел. Творческа Европа с настоящ бюджет от 1,46 милиарда подкрепяща европейските културни и творчески сектори с инициативи като Европейска столица на културата, с бюджет около 120 милиона на година, под програмата Медия, например, подкрепя развитието на около 430 филма и разпространението на около 500 филма всяка година. Трудното тепърва предстои за кандидатите за комисари, тричасовите изслушвания пред ресорните комисии на Европейския парламент в следващите седмици. Според правилата на Европейския парламент за одобряване е нужно мнозинство от 2/3 сред координаторите на политическите парламентарни групи във всяка комисия. Иначе казано, еврокомисар се става по-трудно отколкото председател на Европейската комисия, защото Урсула фон дер Лайен беше одобрена през юли с по-нисък праг за подкрепа. Ако кандидатът не събере 2/3 от гласовете на членовете на комисиите, от него или нея се искат допълнителни писмени отговори или още едно явяване пред европейските депутати за час и половина. Ако и след това няма събрана подкрепа от поне 2/3, технически е възможно одобрението от половината от всички членове на комисията в парламента.